Иран изненада света с нова инициатива – биткоин застраховка за корабоплаването през Ормузския проток. Какво означава това за глобалната търговия и за ролята на криптовалутата в международните търговски отношения? Стойте с нас, за да разберете. Отделно ще говорим за съдебното дело, което Илон Мъск загуби, за поредния хак в криптоиндустрията и други интересни неща. Лайк, сабскрайб и коментар и да скачаме в дълбокото. Иран предприема необичаен, но стратегически ход, който привлече вниманието на международната общност. Според информацията, страната е започнала да предлага застраховка, базирана на биткоин за корабите, преминаващи през Ормузския проток. Един от най-важните и най-чувствителни морски маршрути в света. Каналът е ключов за глобалната енергийна инфраструктура. През него преминава приблизително 1/5 от световния петрол, което го превръща в зона с висока концентрация на риск. Застраховката е задължителен елемент за корабните оператори, а новия модел на Иран предлага алтернативен начин за разплащане, който не разчита на банки или международни финансови посредници. Основната причина за тази инициатива е свързана с международните санкции, които ограничават достъпа на Иран до традиционната финансова система. Използването на биткоин позволява на страната да предложи услуга, която може да бъде използвана от чуждестранни оператори без необходимост от SWIFT, кореспондентски банки или доларови транзакции. Този подход може да има по-широки последици. Ако се докаже като работещ модел, той може да насърчи и други държави под санкции да търсят подобни решения. Освен това, поставя биткоин в нов контекст. Не само като инвестиционен актив, а като инструмент за реални международни разплащания. Темата повдига важни въпроси за бъдещето на криптовалутите в глобалната икономика. Дали това е изолиран експеримент или началото на нова тенденция в международната търговия, предстои да разберем. Втората ни новина идва от Калифорния, където федерално жури официално отхвърли делото на Илон Мъск срещу OpenAI, Сам Алтман, Грег Брокман и Microsoft. Причината? Според журито Мъск е подал иска твърде късно извън законовите срокове за подобни претенции. Мъск заведе делото през 2024, обвинявайки ръководството на OpenAI, че е изоставило първоначалната мисия на организацията – да развива изкуствен интелект за обществено благо, а не за печалба. Той твърдеше, че е бил подведен да дари около $38 милиона, вярвайки, че OpenAI ще остане нестопанска структура. Освен това, Мъск настояваше, че OpenAI се е превърнала в комерциална компания, подкрепена от големи инвеститори като Microsoft, което според него нарушава първоначалните договорки. Журито не разгледа дали OpenAI действително е нарушила мисията си. Вместо това се фокусира върху сроковете. За претенции, свързани с нарушение на благотворителен тръст, срока е 3 години. За неоснователно обогатяване – 2 години. Мъск напусна борда на OpenAI през 2018, а ключовите промени, като създаването на for-profit структура през 2019 са били публични. Според журито, той е имал достатъчно информация много преди 2024, когато завежда делото. Съдия Ивон Гонзалес Роджерс прие решението и подчерта, че доказателствата силно подкрепят извода, че иска е подаден твърде късно. Какво следва? Мъск заяви, че ще обжалва, като подчерта, че решението е процедурно, а не по същество. Той твърди, че OpenAI е обогатила сама себе си, като откраднала благотворителна организация. Но съдът така и не стигна до оценка на тези обвинения. Защо това е важно? Това дело беше възприемано като потенциален прецедент за управление на AI компании и за това как се балансира обществената мисия с комерциалните интереси. Решението премахва голяма правна пречка пред бъдещото IPO на OpenAI и затвърждава позицията на компанията в глобалната AI надпревара. Междувременно, цената на Worldcoin скочи 6% след новината. Криптовалутата и OpenAI нямат формална корпоративна връзка, но споделят един и същ основател – Сам Алтман, което може да е вероятната причина за ценовия ръст. Третата ни новина е свързана с нещо, което взе да става нормално в криптоиндустрията през последните седмици. ECO Protocol, проект от света на децентрализираните финанси, стана жертва на огромен пробив, при който нападател успя да създаде фалшиви токени и BTC на стойност около $76 милиона. Вместо да използва сложен бъг в кода, хакер е получил достъп до администраторски ключ, нещо като главната парола, която дава пълен контрол върху протокола. С този ключ той е могъл да създава нови токени без никакво покритие, което му е позволило да напечата 1000 монети буквално от нищото. След това нападателя е използвал част от тези токени, за да ги депозира в друг DeFi протокол, Curvans, и да изтегли реални средства. Тези пари са били разменени за Ethereum и изпратени към Tornado Cash, услуга, която смесва транзакции и прави проследяването им много трудно.
Въпреки това, по-голямата част от фалшивите EBTC токени все още стоят в портфейла на хакера. Важно е да се отбележи, че самия блокчейн Monad не е бил засегнат. Проблема е изцяло в ECO протокол и в това, че администраторският ключ не е бил защитен достатъчно добре. Липсвали са базови мерки като многоподписни ключове, забавяне на транзакции и лимити за създаване на нови токени. Неща, които биха предотвратили подобен пробив. Този инцидент е част от по-широка тенденция през последните седмици, в които множество DeFi проекти бяха атакувани. Случая с ECO протокол ясно показва колко опасно може да бъде, когато един единствен ключ дава прекалено много власт, дори ако самите смарт контракти са написани добре. Приключваме с едни флаш новини. Майкъл Сейлор отново привлече вниманието на криптообщността, след като неговата компания Strategy обяви нова мащабна покупка на биткоин. След няколко седмици на по-скромни придобивания, фирмата се завърна с огромна сделка. Почти 25 000 BTC, закупени за приблизително $2 милиарда, при средна цена около $81 000 за монета. С това общите и притежания достигат впечатляващите 843 738 биткоина, придобити за над $63 милиарда. Текущата стойност на този гигантски резерв е около $65 милиарда, което поставя Strategy леко на зелено, въпреки волатилността на пазара. Интересното е, че предишната покупка на компанията беше значително по-малка, едва 535 биткоина за $43 милиона, а само преди седмици Strategy отчете загуба от $12,5 милиарда за първото 3-месечие на годината. От своя страна Bitmain продължава да разширява позициите си в Ethereum и вече държи впечатляващите 5,28 милиона етера, което представлява около 4,37% от циркулиращото предлагане на монетата. Това е значителен ръст и доближава компанията до дългосрочната й цел да притежава 5% от общото количество Ethereum. Според данните, общата стойност на криптоактивите, кеша и така наречените Moonshot инвестиции на Bitmain достига $12,6 милиарда, което подчертава колко агресивно фирмата се позиционира в екосистемата на Ethereum. И това е за днес, банда. Хубав и успешен ден и до утре!